Бившият премиер Бойко Борисов бе осъден за клевета. Съпредседателят на Изправи се Мутривън, Мая Манолова, е осъдила на първа инстанция бившият премиер и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов за негови думи, произнесени на 1 ноември 2019 година в сутрешния блок на BTV. Тогава той цитира: „Възмутен човек от предизборния щаб на Манолова, която тогава беше кандидат-кмет на София. Софийският районен съд е присъдил обезщетение от 10 000 лева. Но решението му не е окончателно и може да се обжалва пред втората инстанция. Искът на Манолова беше в размер на 15 000 лева. Възмутен човек, който е при тях и ги слуша, ми каза, че може да попитате снощи към 19:30, 19:40 часа във Волуяк, дали госпожа Манолова е правила там среща с ромите да прави такива уидурми. И отишла да се спазарява с кои роми да излязат и да кажат: ГЕРБ ми платиха, Фандъкова ми плати, за да гласуваме за нея“, каза тогава Борисов. Той е осъден и за още един коментар в ефира на телевизията. „Там братя Галеви са и помогнали много през ромските лидери. Направихме така, че да ги търсим с червена бюлетина. Но това не значи, че отвън някъде нямат влияние върху ромските лидери. И няма да ме учуди, ако и на първия тур са правили подобни магарии“. Като доказателство за деянието, бившият омбудсман прилага медийна публикация, в която приписваните и действия са определени като новия Костин Брод на Мая. Още в началото на делото тя заяви, че ще дари обезщетението си на детска градина във Волуяк.